Сезонът за катерене вече приключва. Това е много кратък сезон и научихме, че мъж от Аризона е загинал, докато се е катерил на Еверест през този сезон. 21 май 2026 година. Дълбоко в зоната на смъртта на Еверест, 53-годишен мъж поглежда часовника си. Часът е 17:30. Изминали са 3 часа и половина, откакто е трябвало да тръгне надолу към безопасността. Неговият водач от Pioneer Adventures му казва, предупреждава го, моли го, че ако сега тръгне към върха, това може да му струва всичко. И той знае това. Точно преди 1 година този същият човек достигна лагер 3. Осъзна, че не се чувства добре и взе умното решение да се върне обратно и да се прибере жив. Но днес, след като е бил в капан 19 дни, той взема различно решение. Невероятен избор, който ще предизвика абсолютен кошмар и ще остави неговата водаческа компания да се справя с ужасяваща реалност, която никоя експедиционна компания не иска да понесе. Защо един предпазлив човек изведнъж пренебрегна всички правила, за да продължи да се катери? И как 19-дневното забавяне превърна сезона на Еверест през 2026 година задушаващ неизбежен капан? От опитен шерп, който загина преди котките му дори да докослат леда, до човек, който оцеля в зоната на смъртта, но беше убит от слънчевите си очила. Първите смъртни случаи на Еверест през 2026 година са почти невероятни. Добре дошли на ръба на екстремното. И така, около обяд на 4 май 2026 година Лакпа Денди Шерпа спокойно вървеше към базовия лагер на Еверест. На 51 години Лакпа не беше турист на Еверест, който иска да отбележи този връх в списъка си. Катеренето беше в неговата ДНК. Това е така, защото той е роден в Годел Солукхумбу, същият регион, който е дал някой от най-великите шерпи на Еверест. И макар че може би и не е точно Тенцинг Норгай, Лакпа беше прекарал повече от 2 десетилетия, изкачвайки се по-високо, отколкото повечето хора някога ще стигнат. Той беше участвал в 30 експедиции из Непал от 2001 година насам и беше стъпвал на върха на Макалу 6 пъти. За контекст, Макалу се намира само на 12 мили югоизточно от Еверест и е 5-тият по височина връх в света с над 27 800 фута. Той дори вече беше изкачил успешно самия Еверест през 2017 година. Това беше ветеран. За тази експедиция той работеше за Seven Summit Treks, най-големите оператори на експедиции на цялата планина. Това означаваше, че по-късно през сезона той ще превозва чуждестранни клиенти нагоре и надолу по най-високата планина на Земята. Но точно сега той просто вървеше. Пътеката, по която вървеше, беше между Горак Шеп, което всъщност е просто малка група чайни на 17 000 фута, и базовия лагер на Еверест. Това е пешеходна пътека, не катерачески маршрут. Изглежда сурова и разбира се е камениста и неравна, но по същество е безопасна. Няма падащи ледени кули или бездънни цепнатини, скрити под снежни мостове. Туристи, които правят трекинг, минават от тук всяка пролет. Говоря за хора с обикновени туристически обувки и никакъв опит в катеренето. Същият път, по който минах през март 2024 година. А аз не съм професионален катерач. За шерпа от калибъра на Лакпа, тази разходка е почти като да излезеш навън, за да вземеш пощата. Вероятно дори не е дишал учестено. Фокусът му сигурно е бил да стигне до базовия лагер, за да започне истинската експедиция. Но нещо се обърка. По този обикновен, скучен, безопасен път към връх Еверест, шерпът Лакпа Денди просто падна. И аз не знам точно защо. Докладите за това какво точно се е случило са объркани. Официалното изявление от неговия работодател Seven Summit Treks просто казва, че е загубил съзнание и е починал по пътеката. Свързващият офицер на място каза пред местните медии, че той просто е паднал. Непалската полиция е започнала разследване, но никой, поне публично, не го е приключил с ясен отговор. Неоспоримо е, че човек с 30 експедиции и кариера, прекарана на места, които наистина се опитваха да го убият, почина преди дори истинското катерене да е започнал. Ако смятате, че смъртта на Лакпа беше трагична и обезпокоителна, това, което се случи 6 дни по-късно, накара всеки опитен алпинист на Еверест да потръпне от страх. Защото на 10 май 2026 година
35-годишният непалски алпинист Бриджай Гирмире беше на Еверест и правеше това, което всеки сериозен алпинист на Еверест прави в първите седмици на сезона. Планът му беше да изкачи от базовия лагер на 17 600 фута през Кхумбу ледопада към лагер 1 на 19 900 фута и след това да се върне обратно надолу. Това се нарича аклиматизационна ротация. Това е по същество репетиция на тялото ти за истинското изкачване. Изкачваш се, натоварваш се на височина и се връщаш обратно надолу. След това се изкачваш малко по-високо и пак слизаш надолу. Всеки път тялото ти реагира, като произвежда повече червени кръвни клетки, което ти позволява да извличаш повече кислород от разредения въздух. Ако го правиш достатъчно пъти, кръвта ти става достатъчно гъста, за да останеш функционален над 26 000 фута, където въздухът съдържа само 1/3 от кислорода, който би намерил на морското равнище. Не е бляскаво, но е необходимо. И Биджи Гумире знаеше това. Защото, колкото и непретенциозно да изглеждаше, Биджи имаше уникална история в катеренето. Първо, неговият тип беше трудно да се намери тук. Той беше първият човек от общността Далит, който някога е изкачвал Еверест. Ако не познавате общността Далит, те са най-долу в кастовата система на Непал. Те са изправени пред поколения социално изключване, ограничен достъп до образование, възможности, всичко. Това е вид таван, който повечето хора никога не успяват да пробият. И този човек, един от тях, беше пробил най-видимия таван, който може да си представим. Той беше застанал на върха на света не веднъж, а цели 3 пъти – през 2016, 2019 и 2023 година. Той дори документира това в YouTube, защото беше популярен ютубър, който записваше изкачванията си на камера, за да ги види целият свят. Така че когато Биджай тръгна на тази аклиматизационна ротация на 9 май, това наистина трябваше да е нещо рутинно за него. Никой не обърна внимание на неговото катерене. Докато ледената каскада Кхумбу може да бъде опасна със своите смазващи лавини и срутващи се ледени кули с размерите на офис сгради, това беше човек, който беше преживял и по-лошо. Бихте очаквали той да премине без дръскотина. Бриджай Гирмире премина безопасно през ледената каскада и беше насигурно в лагер 1 на 19 900 фута сутринта на 10 май, когато собственото му тяло изведнъж започна да се чувства странно. Краката му се чувстваха по-тежки, отколкото трябваше на тази височина. Дишането му, което трябваше да бъде контролирано и равномерно за човек, който е правил това 3 пъти, започна да става накъсано и влажно, сякаш не изпълваше дробовете му. Вероятно си каза, че ще мине. Нормално е катерачите да се чувстват странно тук горе. Но после главата му започна да се върти. Ледените кули около него, палатките, собствените му ръце. Всичко в полезрението му започна да се слива. Първо бяха твърди форми, после по-замъглени, а после тъмнина. Той се срути на земята. Биджай изпитваше белодробен оток, причинен от голяма надморска височина. Когато нивата на кислород спаднат достатъчно на голяма височина, кръвоносните съдове в белите дрогове пропускат течност директно в алвеолите. Тези малки мехурчета обикновено прехвърлят кислород в кръвта ви. Когато тези алвеоли се напълнят с течност вместо с въздух, всяко ваше вдишване означава, че дишате вода. Белите ви дробове се давят отвътре. И когато кръвта вече не може да пренася достатъчно кислород до сърцето, сърцето спира. Това е медицинският кошмар на всеки алпинист. Неговите колеги алпинисти се втурнаха към него и изпълниха всички спешни протоколи правилно. Подаден му беше кислород, базовият лагер беше уведомен. Единственото медицинско лечение за ХП е слизане надолу и осигуряване на повече кислород в кръвта, преди сърцето да остане без възможност да работи. Но да свалиш обездвижен човек от лагер 1 през ледения водопад Кхумбу през нощта не е проста операция. Маршрутът е лабиринт от цеплатини, стълби, струтващи се сераци и опънати въжета в пълна тъмнина. Екипът му се движеше толкова бързо, колкото планината позволяваше. Не беше достатъчно бързо. Бриджай Гирмире почина на път към базовия лагер. Той беше само на 35 години. Внезапният му медицински срив уплаши алпинистите. Защото, ако напълно здрав, млад алпинист, който е изкачвал върха 3 пъти, може просто да умре от височинна болест, ей така. Кой всъщност е в безопасност? В този момент от сезона 2 мъже вече бяха мъртви,
и нито един от тях дори не беше докоснал горната част на планината. Това, което никой не казваше на глас в базовия лагер, но всички мислеха, беше, че този сезон само ще става по-лош. Защото смъртта на Охакпа и Биджи не се случи във вакуум, а вътре в тенджера под налягане, която се беше нагрявала още от март. Това е базовият лагер на Еверест през април. 2026 година. Виждате ли тази тълпа? Не е неочаквано, но все пак, честно казано, е доста тревожно. Непалското правителство издаде 492 разрешителни за изкачване на Еверест за пролетния сезон на 2026 година. Всяко едно струва $15 000. Това е най-големият брой разрешителни в историята на Еверест и над $7 милиона само от такси за разрешителни, което не е изненадващо. Непал напоследък има финансови затруднения, а Еверест е най-ценният му природен ресурс. Така че е логично департаментът по туризма да издаде повече разрешителни от всякога тази пролет. Дори и това да означава, че най-свещената планина на Непал ще заприлича на магистрала през празничен уикенд. Сега, включете в сметката и шерпите. Всеки чуждестранен катерач е длъжен по закон да има поне един шерп. Повечето първокласни оператори използват 2, понякога 3 шерпи на клиент, което означава, че реалният брой хора, които се опитват да се изкачат, една единствена фиксирана въжена линия наближаваше. 1000 души на една планина, всички насочени през инфраструктура, която никога не е поемала такъв обем хора. Така че наистина не би трябвало да изненада, че през 2026 година нещо се счупи. Иронично не беше оборудването, а самата планина. На 8 април екипът за прокарване на маршрута през ледопада Кхумбу се сблъска с проблем, който беше неприятен, но неизбежен. Ако следите климатичните тенденции, имаше висящ серак, ледников блок, дълъг около 55 метра и широк 36 метра, който активно се напукваше и местеше, разположен точно над единствения маршрут, който имаха през Кхумбу ледопада. Това нещо беше с размерите на 10-етажна сграда и се движеше. Ако този блок паднаше, докато алпинистите са отдолу, щеше моментално да унищожи всички. И за съжаление, това вече се е случвало през 2014 година, когато срутване на серак предизвика лавина, която уби 16 шерпи. Не желаейки да се повтори трагедията с огромната лавина от 2014 година, властите напълно затвориха маршрута. Това беше мъдро решение. Проблемът е, че това беше напълно неудобно от логистична гледна точка решение. Маршрутът остана затворен в продължение на 19 мъчителни дни, докато лекарите се опитваха да определят много по-безопасен маршрут. И докато работеха, това забавяне създаде огромно смъртоносно задръстване. Над 400 алпинисти заедно с още по-голяма група помощен персонал бяха на практика блокирани в базовия лагер на Еверест. Техните внимателно планирани процедури за аклиматизация, защото не можеш просто да изкачиш Еверест наведнъж, бяха напълно разбити. Те просто седяха там, изразходвайки скъпоценно време за експедицията, кислород и морал, докато тесният прозорец от подходящо време, който Еверест неохотно предлага всяка пролет, отминаваше. Ръководителите на експедициите бързо се втурнаха да се справят с закъснението. Някои изпратиха клиентите си до близки върхове за трекинг, за да останат аклиматизирани. Други просто чакаха, наблюдавайки серака по склона над тях и изчислявайки колко време губят. Но защо изобщо този серак беше там? Това е въпросът, който прави този сезон наистина ужасяващ. По начин, който надхвърля 2026 година. Просто казано, Еверест се топи. Буквално се топи. Правителствен представител, разположен в базовия лагер този сезон, каза, че до третата седмица на май реки текат на лагер 2 на 21 000 фута. Това е нещо, което просто не се случваше преди едно поколение. Това структурно означава, че дълбокият студ, който исторически държеше ледника Кхумбу цял през април и до май, бавно изчезва. Ледът и сераците, които щяха да бъдат здраво замръзнали през целия катерачен сезон, сега омекват по-рано и по-бързо. Предвидимите пукнатини сега се разширяват. Архитектурата на по-ниските части на планината става все по-ненадежна с всяка изминала година. И никой няма решение за това, защото решението би изискало да се оправи климатът. Серакът всъщност никога не се коригира сам.
И тук логиката на съвременния Еверест става дълбоко обезпокоителна. В продължение на 19 дни властите казваха на всички, че да стоиш под този пукащ лед е самоубийствена мисия. Но когато сезонът беше на ръба на пълен финансов колапс, съвместен екип от лекарите на ледопада и комерциални водачи направи точно това, за което предупредиха всички да не правят. Те се върнаха точно под останалия активно пукащ лед и прокараха маршрут през него. Опасността не се беше променила, но отчаянието беше. Ледените лекари на Айсфола обявиха този изключително рисков обход за проходим на 28 април. Вратите се отвориха и 1000 души, неспокойни и изоставащи от графика, започнаха да се движат едновременно. Така че имате планина, която е физически по-нестабилна, отколкото е била някога през катерачния сезон. Имате най-голямата група катерачи, събирана някога по склоновете й. И имате 19-дневна блокада. Това е събрало всяка аклиматизационна ротация, всяко пренасене на товари и всяко изкачване на върха в един вече изключително тесен прозорец. И някъде в целия този хаос, този 20 годишен, носещ най-известното име в историята на шерпите, се подготвяше да продължи наследството на дядо си. Името му беше Фура Тенцинг Норгей. Той беше от Танг, малко село в Кхумбу, разположено западно от Намче базар в Непал. Това не е особено известно място по повечето стандарти. Но в света на високопланинското катерене, Танг е произвел повече легендарни алпинисти на квадратен километър, отколкото почти всяко друго място на Земята. Като Апа Шерпа, Мингма Шерпа и най-известният, човекът, когато катераческият свят наричаше Снежния леопард – Ангрита Шерпа. Ангрита беше дядото на Фора и, честно казано, един от най-коравите шерпи, които някога са съществували. Между 1983 и 1996 година той изкачи връх Еверест 10 пъти, без допълнителен кислород. През 1987 година Анг изкачи Еверест през зимата, без кислород, при толкова сурови условия, че повечето съвременни алпинисти дори не се осмеляват да опитат, въпреки новото оборудване. Имам предвид това буквално. Този подвиг никога не е бил повторен. Световните рекорди на Гинес удостовериха изкачването му като най-високото изкачване на Еверест, извършено без кислородна бутилка през зимата. Непал му присъди 2 национални отличия, а алпинисткият свят му даде прякора Снежен леопард. Когато се пенсионира, статусът на Ангрита в алпинистките среди беше на човек, чието бели дробове и поносимост към болка изглежда работят извън нормалните човешки граници. А неговият род продължи да се катери. Най-малкият му син, Фуранг Нурушерпа, имаше собствен син. И това момче, Фуранг Гелджен, беше на тази планина на 11 май 2026 година, опитвайки се да си изгради име. За разлика от баща си, пътят на Фуранг към катеренето беше нетрадиционен. Преди изобщо да докосне фиксирано въже на Еверест, той беше учил като монах и беше прекарал време в манастир. Каквото и да го е изкарало от този живот и да го е отвело към планината, не е напълно ясно. Някои хора, близки до него, по-късно го описват като тих, дълбоко духовен и необичайно дисциплиниран, дори по стандартите на шерпите. Но каквото и да е взел от живота в манастира, той го е пренесъл и в работата си на голяма надморска височина. Той прекара един сезон като водач в Австрия, трупайки технически опит в европейския терен, а през 2025, първата си година на работа на Еверест, достигна върха на 19 години. 2026 трябваше да бъде годината, в която нервите от дебютния сезон отстъпват място на увереността на човек, който вече е бил на върха на света. В нощта на 11 май Фуранг Гелджен беше почти готов за поредното рутинно изкачване на Еверест. Той беше част от екип шерпи, които носеха товари с провизии по стената на Охотсе към лагер 3, за да подготвят всичко за клиентите, които вече изоставаха отчаяно от графика. Това е небляскавата, но абсолютно необходима работа, която шерпите вършат, за да направят възможни изкачванията на Еверест. Вероятно се чудите защо изобщо той се катереше през нощта. И аз определено се чудех, когато попаднах на тази история. Катерене през нощта по почти отвесна ледена стена на 23 000 фута звучи безумно. Но забавното при Охотсе е, че нощта е най-безопасното време за катерене.
Когато слънцето огрее открития лед през деня, повърхността омеква. Снегът, който е бил твърд като камък в 4, сутринта става ронлив и нестабилен до обяд. Затова шерпите, които носят товари, почти винаги тръгват през нощта. Жестоко е, разбира се, но е по-безопасно или поне така се предполага. Фура и екипът тръгнаха от лагер 2 в 19:00 часа. И за разлика от това, с което се сблъска Охакпа по-рано, лицето на Охотце изобщо не е туристическа пътека. Това е стена от син лед, наклонена по тъгли, които могат да надвишат 50 градуса, твърда като бетон, и толкова студена, че може да изгори откритата кожа за секунди. Това е като да се опитваш да изкачиш замръзнал стъклен небостъргач на 7000 метра височина в пълен мрак, докато дишаш през сламка. На тази височина всяко движение става механично. Закачи, стъпи, дишай, повтори. Една грешка там обикновенно не завършва с изкълчен глезен. Тя завършва с падане, което продължава да се ускорява. Фура и другите шерпи се движеха бавно нагоре през тъмнината под светлината на челниците, отразяваща се в леда. Всеки от тях носеше тежки товари, закрепени на гърба си. Бутилки с кислород, палатки, въжета, котлони и храна. Катериха се с часове. Над тях лагер 3 се беше вкопчил в планината като редица малки оранжеви белези, изрязани направо в склона. Под тях ледникът Кхумбу изчезваше в тъмнината. Някъде около 11 вечерта Фура достигна една от опорните точки на фиксираното въже по склоновете на Охотце. За да разберете какво се случи след това, трябва да разберете как работи системата с фиксираното въже. Преди който и да е клиент или шерпа да се опита да изкачи над базовия лагер, специализиран екип, наречен фиксатори на въжета, изпреварва всички останали и физически пробива анкерни болтове в скалата и леда на определени интервали по целия маршрут. След това те прекарват дебело статично въже през тези анкери по целия път от дъното на Охотце до южния кол на 26 000 фута. Това въже остава там през целия сезон. Това не е система с макари. То не ви придвижва никъде. Това, което прави, е да даде на всеки катерач на планината нещо, за което да се закачи. Така че ако краката му се подхлъзнат, да не загине. Устройството, което използвате, за да се закачите за него, се нарича жумар. Това е метална скоба, която се заключва върху въжето и се плъзга свободно нагоре, но захапва и се захваща здраво, когато поеме тежест отдолу. Закачвате го за седалката си с къс ремък и от този момент нататък сте свързани директно с планината. Подхлъзването се превръща в рязко дръпване и наранено его. Без него същото това подхлъзване се превръща в падане по 50 градусова ледена стена на 23 000 фута височина. Всеки катерач на стената Охотце тази нощ беше закачен за въжето в началото. Но ето го и единственият неизбежен проблем с фиксираната въжена система. Въжето е закрепено за планината на определени интервали и всеки път, когато катерач достигне до едно от тези анкери, трябва да извърши една и съща малка последователност от действия. Откачи жумара от въжето под анкера, премести го над анкера, закачи го обратно. Цялото нещо отнема 3 секунди, може би 4, ако ръкавиците ти са дебели и пръстите ти са забавени от студа. Катерачите го правят десетки пъти при едно изкачване, стотици пъти по време на цялата експедиция. Става мускулна памет. Но през онези 3 или 4 секунди между момента, в който се откачиш под анкерната точка и момента, в който се закачиш отново над нея, не си закрепен за нищо. Въжето е точно там. Седалката ти е точно там. Но те не са свързани един с друг. Ако краката ти излязат през този прозорец, няма нищо между теб и колкото далеч планината иска да те отведе. И някъде в този вечерен час, в 23:00, Фура достигна до опорна точка. Той откачи въжето си за 3, може би 4 секунди. Той беше толкова незащитен, колкото човек, който стои на този лед, без никаква екипировка. Всичко, което трябваше да направи, беше да се закачи обратно за котвата и щеше отново да бъде в безопасност. Но в този момент, точно в този момент, в тъмното с натоварена раница на гърба си, Фура изгуби равновесие. Докато никой не знае точно какво се е случило в тъмното онази нощ, именно тук се прояви фаталният недостатък на системата с фиксирано въже. Той падна от лицето на планината. Фура падна приблизително 1300 фута надолу по планината и спря в цепнатина между лагерите 2 и 3.
Неговите съотборници, мъжете, които бяха напуснали лагер 2 с него 4 часа по-рано и се изкачваха по същата стена, можеха само безпомощно да гледат в светлината на челниците си, докато той падаше. Не можеха да направят нищо. Когато най-накрая спря, те тръгнаха след него. В средата на нощта, на височина, тези мъже слязоха в тази цепнатина, за да го намерят. Не мисля, че има думи, които да опишат колко невероятно смело беше това. Те успяха физически да извадят тялото му от цепнатината и оказаха спешна помощ, но беше твърде късно. Травмите, получени при падането, бяха несъвместими с живота. Той беше обявен за мъртъв на място. Екипът го свали до лагер 2, а при първата светлина пристигна хеликоптер за него. Така внезапно внукът на снежния леопард си отиде, а алпинистите дори не бяха имали шанс да опитат изкачването на върха. Честно казано, до средата на май 2026 год, този сезон на Еверест изглеждаше като пълен провал. 3 местни професионалисти бяха мъртви. Маршрутът беше затворен. 19 дни и никой, нито един човек не беше стигнал върха заради метеорологичните условия, след като маршрутът беше отворен. Ако изобщо щеше да има опит за изкачване на върха, той щеше да бъде изключително прибързан. И всеки, който знае нещо за дългата мрачна история на Еверест с хаоса, знае претъпкан опит за изкачване на върха на Еверест е смъртоносна линия, която чака да се случи. И за двама алпинисти това беше така. Но ще стигнем до това по-късно. Чудя се дали на този етап някой се е спрял да попита дали планината вече е дала своя отговор. Защото Еверест има този странен модел, който се повтаря отново и отново през историята. Колкото повече напрежение се натрупва по маршрута, толкова повече планината сякаш наказва прибързаността. Забавянето създава задръствания. Задръстванията пораждат отчаяние. Отчаянието кара хората да пренебрегват предупредителни знаци, с които обикновено биха се съобразили на по-ниска надморска височина. И до 20 май напрежението вътре в базовия лагер беше станало огромно. Клиентите бяха похарчили между 40 000 и над 100 000 долара, за да бъдат там. Много от тях имаха работни ангажименти, спонсори, медийни задължения и ограничени запаси от кислород, обвързани с тесни срокове. Операторите на експедициите имаха цели сезони, които финансово зависеха от успешното изкачване на върха. Шерпите, които вече бяха загубили приятели и колеги, все още имаха екипи, които разчитаха на тях да продължат нагоре. Затова, когато синоптиците най-накрая забелязаха подходящ прозорец във времето на 20 май 2026 година, цялата планина се раздвижи. Близо 500 алпинисти и шерпи започнаха да се изкачват към върха на вълни по маршрута през Южния кол. Челниците се протягаха по планината като светещи вени в тъмното. Лагер 4 е пълен с изтощени алпинисти, които се опитват да се хидратират, да топят сняг и да пестят кислород преди нощта на изкачването. Но Еверест не става по-безопасен, защото хората са нетърпеливи. Към 20:30 члев на 19 май 2026 година първите екипи за изкачване вече напускаха южното седло и изчезваха в тъмнината над лагер 4. На почти 26 000 фута няма удобен начин да започнеш атака към върха. Не се събуждаш от починал. Така или иначе не си спал истински. Просто си лежал в замръзнала палатка, слушайки как вятърът се опитва да разкъса плътта, докато тялото ти бавно изяжда собствената си мускулна тъкан, само за да поддържа органите ти да функционират. Когато дойде време да тръгнеш, всяко едно движение е борба с изтощението. Закопчаваш пухения си костюм, насилваш подутите си крака да влязат замръзналите обувки. Слагаш котките с дебели ръкавици, докато пръстите ти крещят от студа. След това слагаш кислородната маска на лицето си. От този момент целият ти свят се свежда до ритмичното съскане на регулатора и малкия подскачащ кръг светлина, хвърлен от челника ти. Обикновено изкачването в зоната на смъртта е изключително изолиращо преживяване. Но в нощта на 19 май, докато катарачите си изкачваха по триъгълното лице към място известно като балкона, те не стъпваха в самотната бездна. Те стъпваха върху бавно движеща се лента на човешко страдание. Защото околната температура тук е около минус 40 градуса, а ти си закачен за едно единствено нейлоново въже. И когато погледнеш нагоре към планината, не виждаш само лед, а виждаш непрекъсната светеща линия от стотици челвици, които се простират нагоре в тъмнината.
Това е зашеметяваща гледка за снимка, но в действителност е абсолютен кошмар, защото всяка една от тези светлини принадлежи на човек, който се движи с част от миля в час и ти не можеш да ги изпревариш. Когато слънцето най-накрая изгря на 20 май, истинският ужасяващ мащаб на задръстването стана видим. Мисля, че тази снимка го показва достатъчно добре. Катерачите се движеха бавно, стъпка по мъчителна стъпка към южния връх на 28 700 фута. Оттам все още трябваше да изчакат реда си, за да преминат през Хилър и стъпалото и след това да преодолеят последния, ужасяващо открит ръб като нож към върха. Въпреки мъчителното темпо в този ден, невероятните 274 души достигнаха върха на връх Еверест на 20 май 2026 година. Те напълно разбиха предишния рекорд за един ден от 223 души, поставен през 2019 година. Сезон, който вече беше печално известен с пренаселеността си. Още на следващия ден, още 154 души щяха да последват. Това са над 400 души, които стоят на върха на света в рамките на 48 часа. Когато прочетете тази статистика в някое заглавие, тя звучи като триумф, огромна логистична победа за организаторите. Но достигането на върха на Еверест е само половината от задачата. Всъщност, това е лесната част, защото докато катерачите си правеха снимки на върха, сваляха маските си за усмихнати селфита, физиологичната цена за този огромен трафик започваше да се плаща. За една конкретна фирма за водачи, наречена Pioneer Adventures, този 24-часов прозорец се превърна в абсолютен кошмар, защото те бяха на път да загубят двама от най-опитните си клиенти един след друг. И трагедия. Толкова тясно свързана, че изглежда като по сценарии. Първият беше този, 46-годишен технологичен специалист от Аризона на име Сандип Аре. Сандип беше главен архитект, работещ в Финикс, Аризона. Родом от Андхра Прадеш, Индия, той беше човек, който е прекарал живота си в работа с сложни корпоративни данни, системи и логика. С магистърска степен по финанси и 2 десетилетия техническо ръководство, не можеш да достигнеш неговото ниво без да знаеш как да оценяваш риска и да изпълняваш прецизен план. И той не просто се събуди един ден и реши да си купи пътя до върха на Еверест. Сандип беше сериозен и издръжливостен атлет. Това беше човек, който беше преминавал изтощителния маршрут от ръб до ръб на Гранд Каньон многократно. Той изкачи връх Килиманджаро през 2024 година. Той изкачи Аконкагуа, най-високият връх в Южна Америка, само няколко месеца по-рано, в началото на 2026 година. Той дори беше направил трековете до базовия лагер на Еверест и Лобуче Ист година по-рано, специално за да аклиматизира тялото си към Хималаите. Pioneer Adventures, екипът, с който се беше записал, го нарече един от абсолютно най-силните катерачи в тяхната група. Той вложи усилия и около 11 часа сутринта на 20 май тези усилия се отплатиха. Сандип застана на върха на връх Еверест. Но това, което се случи след това, е като извадено от филм. Докато стоеше на върха на света, Сандип искаше да документира момента. Той свали очилата си, за да направи няколко снимки, държейки знамената си. И точно тогава всичко се обърка. Виждате ли, да свалиш слънчевите си очила за снимка на морското равнище не е нищо особено. На 8848 метра това е огромен риск. Там горе атмосферата е толкова изключително разредена, че практически не осигурява никаква защита от ултравиолетовата радиация на Слънцето. Когато тази чиста, нефилтрирана ултравиолетова светлина удари ослепително белия сняг и се отрази директно в незащитените ви очи, тя може да изгори повърхността на роговиците ви. Сандип сложи отново очилата си и започна спускането, но щетите вече бяха нанесени. Вероятно в началото той не е усетил нищо. Жестокото при снежната слепота е, че тя не наказва алпинистите веднага. Роговицата поглъща радиацията безшумно. В продължение на час, може би 2, нищо не изглежда нередно. След това очите ти започват да парят и горят. И точно това се случи. Някъде по време на това спускане, зрението на Сандип стана бяло, а после потъмня. Той не можеше да отвори очите си без болката, която кара човешкото тяло физически да се дръпне назад. И той беше вкапан в зоната на смъртта,
Някъде над лагер 4 на 27 000 фута на планина, която вече убила десетки физически здрави хора. Сандип беше заклещен. Той вече не можеше да се движи. И тъй като спускането му беше спряно, тялото му беше принудено да прекара още повече време в зоната на смъртта, на 29 000 фута. Продължителното излагане в комбинация с огромните задръствания, които беше преживял по пътя нагоре, предизвикаха височинен мозъчен оток – ХАЦЕ. Течност започна да се натрупва в мозъка му, карайки го да се подуе срещу черепа му. Той умираше там горе и нямаше начин да се спаси сам. Когато до организатора на експедицията му достигна новината, че е заклещен, те незабавно организираха спешна спасителна операция. Те изпратиха екип от 5 високо квалифицирани шерпи, които се изкачиха нагоре през спускащите се тълпи и успяха да го достигнат близо до южния връх. Последвалото беше една от най-мъчителните спасителни операции за сезона. Да водиш напълно сляп човек надолу по един от най-технически трудните участъци на горната част на планината е изключително опасна задача, която изисква огромно количество енергия. Всеки път, когато тези 5 шерпи спускаха Сандип над скален праг, те изразходваха собствените си ограничени запаси от кислород. Те рискуваха собствения си живот в същия прозорец на времето, в същото тясно място, което току-що беше пречупило техния клиент. В продължение на 48 мъчителни часа, тези шерпи отказваха да го изоставят. Те физически го носеха надолу през зоната на смъртта през нощта, докато накрая не достигнаха относителната безопасност на лагер 2. С радост изписана на лицата им, те се обадиха на екипа и им казаха, че са успели. Те успешно извадиха сляп, умиращ човек от зоната на смъртта. Това беше чудотворно спасяване, или поне така си мислеха. Въпреки че оцеля след спасяването, физиологичните щети от продължителното излагане бяха просто прекалено големи. Той почина на 22 май в лагер 2. Докато Сандип поемаше последните си вдишвания долу в лагер 2, друг мъж беше напълно блокиран на върха на планината. Сандип и този мъж не бяха непознати. И двамата бяха индийски IT специалисти. Те споделяха един и същ базов лагер, хранеха се в една и съща трапезарийна палатка. Те се аклиматизираха по един и същ график и бяха хванати в едно и също огромно задръстване. Почти сигурно са си пожелали късмет, докато са се подготвили за атаката на върха. И с разлика от 24 часа, те се сблъскаха с същия проблем на Еверест. Бързо отклонение. Всеки месец има история, която никога не стига до YouTube. Там е, ако я искате. Patreon. Линк отдолу. Сега, къде бяхме? Името му беше Арун Кумар Тивари. Той беше 53 годишен старши IT специалист от Хайдарабад. И за разлика от много от катерачите на Еверест, които си купуват разрешителни и разчитат на водачите си да ги изтеглят по въжетата, Арун беше наистина изключително опитен алпинист. Той активно отмяташе 7-те върха, които са най-високите върхове на всеки континент. Той беше изкачил Денали, най-високия връх в Северна Америка. Той беше изкачил връх Елбрус в Русия. Той беше стъпвал на върха на Килиманджаро в Африка и Аконкагуа в Южна Америка. Това беше човек, който разбираше планините. Но по-важното е, че той разбираше собственото си тяло. Само година по-рано, през 2025 година, Арун беше направил опит да изкачи Еверест. Той плати таксите, премина през тренировките и се изкачи чак до около 23 600 фута, някъде около лагер 3. И докато беше там горе, той осъзна, че нещо не е наред. Темпото му беше твърде бавно. Тялото му не се възстановяваше така, както трябваше след аклиматизационните ротации. Когато си похарчил десетки хиляди долари и години от живота си в подготовка за тази една конкретна цел, психологическият порив да продължиш напред е огромен. Нарича се върхова треска и всяка година убива хора. Арун нямаше върхова треска. Той прецени темпото си, погледна към планината и взе изключително трудното, но изключително умно решение да се върне обратно. Той знаеше, че ако навлезе в зоната на смъртта в неидеално състояние, значително ще увеличи риска си от снежна слепота, измръзване и смърт. Той уважаваше планината и уважаваше собствените си граници. Затова се прибра у дома жив.
Но когато Арун се върна на Еверест тази пролет на 2026 година, той се изправи пред една напълно различна планина. Той се сблъска с забавянето от 19 дни, причинено от висящия се рак. Той седя в базовия лагер седмици наред, наблюдавайки как неговият прозорец от подходящо време се стеснява. Помни, Арун беше на 53 години. Това вероятно беше последният му реален шанс да стигне върха. Сега или никога. И когато маршрутът най-накрая се отвори, той беше увлечен от тази масивна, отчаяна вълна от катерачи, всички опитващи се да преминат през едно и също тясно място. В четвъртък, 21 май, Арун направи своя опит за изкачване на върха. Но той беше хвалят същото бавно движещо се, мъчително задръстване, което беше пречупило Сандип предния ден. Всяка крачка напред означаваше чакане на опашка. Всеки час прекаран в чакане означаваше изразходване на ограниченото количество кислород. В крайна сметка, Арун сбъдна мечтата си. Той достигна върха на Еверест, но стигна до върха около 17:30 вечерта. Ако не сте запознати с времето за обръщане на Еверест, трябва да знаете, че повечето уважавани ръководители на експедиции имат строго правило. Ако не сте на върха до 13:00 или най-късно до 14:00 часа, трябва да се обърнете и да тръгнете обратно. Това е проста математика. Ако стигнете върха в 17:30 часа. Това гарантира, че цялото ви слизане ще се случи в пълен мрак. Температурата на въздуха ще спадне с 20 или 30 градуса в момента, в който слънцето залезе под хоризонта. Така че ще се движите през най-опасния вертикално изложен терен на Земята, когато тялото ви е напълно и изцяло изтощено. Това е наказание. Може би се чудите, ако часът за връщане толкова строго правило, защо шерпът му просто не го е принудил да се върне? Истината е, че почти сигурно са го направили. Но шерпите са водачи, не планинска полиция. Когато клиент, който е платил десетки хиляди долари, получи така наречените върхова треска и категорично откаже да се върне, водачът не може физически да го сграбчи и да го свали на сила. Теклато и отчаяна нужда да е потикнала предпазлив човек като Арун да погледне водачите си в очите, да пренебрегне времето за връщане и да продължи да се катери до късния следобед, това му е струвало всичко. Когато слънцето залезе и температурата спадна, Арун започна спускането си, придружаван от опитен шерп, водач от Pioneer Adventures. Те включиха челниците си. Настъпващата умора беше дълбока. Той се катереше вече повече от 16 часа по това време. И когато се приближи до стъпалото на Хилари, тялото му най-накрая се предаде. Запомнете, стъпалото на Хилари е 12-метрова отвесна стена от назъбени скали и лед, разположена на 8748 метра височина. Изкачването по него е трудно. Слизането по него в тъмното с гръб напред, докато носиш котки и кислородна маска, е ужасяващо. Точно до това препятствие Арун започна да повръща кръв. Така изглежда белодробният оток на голяма надморска височина, на 28 700 фута в тъмното. Течността, която тихо заливаше дробовете му, беше достигнала до точка, в която тялото му се опитваше да я изхвърли по единствения възможен начин. Това е същото състояние, което уби Бизи Гумире, по-ниско по планината няколко дни по-рано. Но за разлика от Бизи, който беше сравнително ниско по планината, когато разви хапе, Харун беше на 28 700 фута. Той беше в тъмното и беше напълно изтощен. Неговият шерп веднага извика помощ. 3 други водачи, които бяха наблизо, изоставиха маршрутите си, за да помогнат. 4 шерпи отчаяно се опитаха да го стабилизират. Опитаха се да го държат буден и физически да му помогнат при слизането. Но нека бъдем реалисти. Не можеш да свалиш безпомощен умиращ човек по 12-метрова отвесна скала в тъмното. Въпреки отчаяните героични усилия на шерпите, той не можа да бъде съживен. Арун Кумар Тивари почина точно там в снега, близо до стъпалото на Хилари. Тялото му и до днес остава там. Извичането на тяло от стъпалото на Хилари е една от най-сложните и изключително опасни операции в света. Това изисква специален екип от шерпи, готови да рискуват собствения си живот в зоната на смъртта, само за да изсекат замръзнало тяло от леда и да го спуснат хиляди фута надолу. Това струва над $100,000, а много семейства и непалското правителство предпочитат да оставят планината да пази своите мъртви,
вместо да рискуват още животи заради изваждането им. Този сезон през 2026 година показа колко непредвидим става Еверест. Миналият ти опит няма да те спаси. Репутацията на дядо ти не ти дава имунитет. Дори една скучна, обикновена разходка до базовия лагер може да се окаже фатална, а логистиката по поддържането на живота на хората на 29 000 фута започва напълно да се огъва под тежестта на комерциалните амбиции и климатичния срив. Но има надежда, защото непалското правителство е в последните етапи на приемане на нова, всеобхватна наредба. Скоро всеки, който кандидатства за разрешително за Еверест, ще бъде законово задължен първо успешно да изкачи връх с височина 23 000 фута, намиращ се специално в Непал. Идеята е да се отсеят неопитните и да се гарантира, че хората, които задръстват зоната на смъртта, всъщност знаят как телата им реагират на екстремни височини преди да стигнат там. Дали това наистина ще направи планината по-безопасна? Или е просто поредната финансова политика, създадена да стимулира местната икономика, свързана с трекинга, предстои да се види. Но едно нещо е сигурно. На Еверест оцеляването не може да бъде купено. Планината винаги ще има последната дума. Смъртните случаи на Еверест през 2026 година имат едно общо нещо. Всички те загинаха, докато преследваха мечтите си. Но този шерп води 3 украински алпинисти до върха на Еверест, само за да заснемат рекламен видеоклип. Той успя, но когато се срина по време на слизането и имаше нужда от тяхната помощ за да оцелее, това, което направиха те след това, беше едно от най-подлите предателства срещу шерп на Еверест. Не искате да пропуснете следващото видео.